Той не знае. Той си пожела, че една от мечтите му е също да отиде да слуша на живо Андреа Бочели. Ние подаряваме на Томас билет за концерта на Андреа Бочели, когато дойде в България. Специално ще отидем при него, за да видим неговата реакция, да му подарим билета. Това е, което можем да направим. Не е много, но от сърце Томас да бъде щастлив. Не само Томас развълнува журито на шоуто «България търси талант». Следващите ни гости накараха Асен Ботечки да се просълзи, а публиката да танцува. Нека си припомним. Представете се, моля. Казвам се Маринчо. Маринчо. От квартал Факултета сме. Оркестъра се казва Шоколадовите момчета. И сме тук да ви дигнем малко настроението. Така. Когато сте готови, може да започнете. Благодаря. И ето в Международния ден на ромите при нас вече са шоколадовите момчета от квартал Факултета. Здравейте, момчета, честит празник! Здравейте, Кирил, менеджер, основателя Марин и Васил и Илиян, които са част от бенда. Много се развълнува Асен Ботечки при вашето изпълнение, наистина. И се оказва, че май нещо лично ви свързва, така ли е? Да, ние сме израснали в един квартал. А доколкото разбирам, и познавате баща му. Разбира се. Разкажете ни малко повече. Колко добре се познавате? Бяхме деца тогава. Играехме си там. Постоянно бяхме там близко живея. Аз живеех на Зайчер и Позитано. И така постоянно имахме връзка. Така. След това живота ви е разделил. Всеки тръгнал по своя път. Да, то така се случва често. А от колко време съществуват шоколадовите момчета? Ами от 6 години. Как избрахте името? Нали знаете, че има и малко по-тъмни от нас. И така... И тази асоциация. Взехме решението... Това проява на чувство за хумор ли е? Да. Да, просто да развеселиме хората, да имат приятно усещане към нас, бяли, черни, смисъл, нали, да има шоколадов оттенък. Добре да каза преди 6 години. Това ни води до имената, до смисъла и кои са правилните начини. Вече не спора, роми или цигани. Вие имате ли проблем с думата цигани? Какви се чувствате, роми или цигани? Аз мога да отговоря. Значи, това е един трик, който един наш велик циганин го измисли, когато сменяха имената. Той се нарече Мануш Романов. Той беше режисьор и видеооператор, киновидеоператор. Един от първите, които учиха висше образование. И той реши да се смени името на Мануш Романов, което означава цигански човек. Аха. Романов значи човек. Цигани, ние всички сме цигани. Ром значи човек. Когато се ожениме и станеме роми, когато имаме семейство, ние вече сме роми. Ром, по-голям. Както юниша и мъже. Това ли? Това е при добре, вас ако някой ви каже цигани, това обижда ли? Не. Въобще не обижда, защото ако и кажа аз българи на вас, да ще се обидите. Аз също не тази лойка. Питам, защото има... Да кажем, че ние не сме много наясно кое всъщност на вас ви звучи по най-коректния начин. Много българи имат грешната представа за нас. Звучи много по-обидно, ако всички цигани ги слагат под един общ знаменател, тогава ни е по-обидно. Отколкото обращението. И все пак не разбрахме как ви не е удобно, но така да и двете положения нямате проблеми, така ли? А в обществото как да ви наричаме по телевизията? По-добре роми. По-добре роми. По-добре роми, защото в цяла Европа е така, може би цял свет. Ние на цигани не се обиждаме. Да. Как живеят вашите семейства в факултет?
Да речем да ви чуем вас, като редови членове на шоколадните момчета. Най-нормален живот, който може да се каже. Деца? Деца, имам 2 щерки. С какво се занимават? Голямата ми щерка е шивачка. Малката учи, тя е 6-ти клас. И така, най-нормален живот. Тоест, вие мъжете бачкате, жените гледат семейство. Да, точно така. А ти какво бъдеще си представяш за твоите деца, да речем? Сина ми е музикант, имам дъщеричка, 2 внучки имам. Живеем нормален живот, както го каза колегата Илия. Изучили ли са се това? Е ли стремеж за вас? Естествено, да. Тоест, вашите семейства са образовани деца? Образование. Моята е завършила 12-ти клас. Има средно образование. Има занаят вече в ръцете? И сина ми и дъщеря ми имат средно образование, са завършили. В квартала живеем от дълги години. Нямаме проблеми с никой. Работим. Добре, защо толкова много семейства някакси явно не успяват да разберат колко важно е това? Децата им да учат, да завършат. Това е най-важно. А защо не могат да разберат много ромски семейства, че това не е толкова важно? Как да ви кажа, има семейства, които не работят и нямат възможност да пратят децата си на училище поради тази причина. Иначе на кой баща не иска детето му да учи? От една страна е кризата, от една страна е по-малкото образование и един след друг просто така върват нещата, че не искат да бъдат конкурентоспособни някои от тях. Няма желание да се развиват. Да, нямат, но други пък имат силно желание за развитие, защото по принцип ние ромите сме като общо роми, но се разделяме и на касти, на племена, както всички останали. Между нас има кокалари, кардараши, влахи, ерли и така нататък. Като влахите, ерлиите по принцип са хората на образованието, интелигенцията, която държи децата им да учат задължително. Да. Добре, ако искате да се върнем, ще нямаме много време, само малко кратко за вашата история. Шоколадните момчета, 6 години, преди 6 години казвате. Как решихте, как решихте изобщо да се съберете от любовта към музиката ли всички? Първо е това. И другото, в квартала имаме едно читалище, който аз вода танцовия състав там. Моята формация е само момичета. И когато решихме някъде да се събереме, да правим малко репетиции, това, защото сега не може, примерно, да дойдат при мене днес, утре пред него, такова. Имат си работа жените, друго, трето и плюс това друго е в читалището да се събереме, друго е в къщи. И с течение на време, като разбрахме, че има такова нещо, нашия менеджер, да, той ни събрал ви и вие добре Аз организирате. станах менеджер покрай по неволя, така се каже. Ето ги сега влизат останалите шоколадови момчета, защото нямаме търпение с малко да ни свирите още нещо. Последен въпрос. Най-известните хора, пред които сте свирили? Най-известните хора, при които сме свирили, са адвокати, прокурори, депутати, министри и сме поканени на техни купони и такива. И на банкери свирихме. И най-вече едно време на Тотов Живков във всички манифестации. Благодаря ви. Нека да ви послушаме малко, защото... Благодаря. За съжаление нямаме много време. Имате около 1 минута да се насладим на това, което правите. Да преместим тези столове по преча.
Браво, много добре, доволни сме, Много страхотно. наистина. Сега ще се разкършим не с музика и с танци, с аеробика малко. Преди време Венета Георгиева ни разказа историята на една телевизионна легенда, първата българка